Всеки момент ще дойде с кончетата. Моза, ai mai fut? Малко е студено, ама. Кончо. За сметка на това гледката е много хубава, виж. Сняг, Hai qua? дървета. Non c'è. Ай, стоп! Кошко, какво правиш, бе? Нали кончета ще се караш? Какви са тия кучета? Абе, Цвето, това са китайци. Това за тях не са кучета, това има обяда. Сега като им потекат лигите, инвестициите към Беливит потичат, казвам ти. Косо, ние сме дошли тук не да ги храним, на разходка да ги водим. Дръпни се малко. Господине, елате тука. Разходка. С куче. Ела, дръж! Крака тука. Косе, Така. Косе, да не претрепем инвеститорите. Няма бе, разходка бе, разходка. Чакай! Чакай! Косо, бе! Ти разни барутина, бе! Ồ, chưa bao giờ nhìn thấy đẹp này. Живичък! Живичък! Браво! Жив е! Цвето, казах ли ти? Каза, че до сега не се е забавлявал толкова през живота си.